Здравейте, в 18 часа започва предаването в ефира на телевизия Шумен. Седмицата в 150 минути с мен Красимир Кънчев. Приветствам ви в ефира на телевизия Шумен и в днешният понеделник, надявам се, очаквате ни с интерес. Целият екип се е подготвил за едно, надявам се, наистина интересно и максимално интригуващо предаване. Започваме след малко с интервю с кметът на община Шумен Любомир Христов, който ще говори по всички актуални теми от последният месец, да речем, а и не само, разбира се. След това ще си говорим за фолклор, ще има, разбира се, разговор за спорта, тук ще бъдат от шуменският боксов клуб Шумен Груп, ще има и още други интересни теми, така че настанете се удобно пред телевизионните екрани. Седмицата в 150 минути започва сега. Започваме сега разговора с кметът на община Шумен, господин Любомир Христов. Здравейте, господин Христов. Добре дошъл в новото студио на телевизия Шумен. Дойде и вашия ред да дойдете тук в предаването и да си говорим за много-много теми, които има към общинската администрация и към вас като градоначалник на Шумен. Няма да губим повече време. Преди няколко седмици обобщихте поредната година от вторият си мандат с така много акценти за свършеното и несвършеното, за проблемите и решените и нерешените, но като така прелюдия на нашия разговор, как вие оценявате и обобщавате настоящата година, вече се намираме в самия и край, като работа за кметски екип и лично като ваши ангажименти към Шумен и общината? Първо, добър вечер и благодаря за поканата да присъствам в новото студио. Да, когато правехте ремонт, идвах два пъти, но това, което сте направили, е действително похвално, че Шумен има, на нашата телевизия, шуменската телевизия, има такова модерно студио. По въпроса. Да, ние направихме отчет в края на годината за това, което сме свършили като екип и нашата оценка е добра за това, което успяхме да направим през тази трудна година, имайки предвид пандемията, която беше, средствата бяха ограничени, по-ограничени и ние бяхме в контактите си, в посещенията си в Министерски съвет, в Министерството, знаете, три избора се наложи да се правят през тази година и през... И действително беше една трудна година, която изпращаме. Която и продължава и която ще изпращаме. Това, което успяхме да направим и това, с което, нали, можем да се похвалим, е, че продължаваме да развиваме индустриалния парк. Така е, всички виждаме там, че се изграждат нови производствени съоръжения, инвеститори има. Но пък големия въпрос е наистина това дава ли на Шумен добавената стойност? Подобрява ли стандарта на живот? Решава ли категорично проблема с работната ръка? Не само за града и общината, разбира се, за цялата област. Аз смятам, че това е нещо изключително хубаво и важно за Шумен. И може би в началото на нашия мандат, тогава, когато си поставихме така задача да развиваме индустриалния парк и да съживяваме индустрията, тогава не вярвахме, че действително ще успеем да постигнем и такива резултати, имайки в предвид, че сега в момента, вие знаете, аз го казах и на отчета, в момента се изграждат 6 предприятия. Едва ли има град, в който в момента да се изграждат предприятия. И това, което ние поставяме пред изисквания пред инвеститорите, е именно достойната работна заплата. И ако поне съм водил разговори с брокери на недвижими имоти, тук стоеността на жилищата е сравнима с тази на съседна Варна. Не, точно, но има допирни точки. Имахме дискусия, да, определено имотният пазар в града така бележи динамичен ръст през последната година, може би. Така че да, това може би е индикация за това, което казвате, че е факт. Но като си говорим за индустриалния парк, може би е логично да преминем и към инфраструктурните проекти и обекти, които общината реализира. Доста са те. Добре, знаете, винаги за гражданите най-важното може би е инфраструктурата на града, в който живеят, на населеното място. Много са и упреците, и проблемите към общинската администрация, които на дневен ред трябва да решавате. На какъв етап са нещата с подобряването на градската среда и кои са вашите приоритети? Сега ще започна с първо това, което успяхме да завършим и това, което предстои да се завърши и впоследствие ще разкажа какво
предстои да направим. Искам да кажа, че през тази година успяхме да завършим един много важен социален обект. Вие присъствахте, бяхме поканили журналисти да видят блока, който изградихме за социално слаби в Тракийския квартал. Това, което предстои да приключи, е изграждането на залата, тренировъчната зала към стадиона, а също така и тренировъчното игрище на стадиона. Предстои да приключи до края на годината и ремонта на зала Плиска. Основен ремонт на зала Плиска. Това, което предстои да направиме през следващата година, това е ремонта тук на Младежкия дом, ремонта на летния театър, който шуменци очакват от години. 10. От 10 години и повече, може би. Сега сме на фаза вече да бъде избран изпълнител, завършва обществената поръчка. Друг значим проект за Шумен, който сме си поставили за цел и трябва да го реализираме, това е покриването на част от реката, от кръстовището до Лидъл, до първото кръгово кръстовище на Марица. Ще започне изграждането и на хиподрума. Вече сме сключили договор. Приключваме и шахтовите кладенци в Мътница, които спомняте си проблема, който имаше в Мътница. Това е за алтернативно водозахранване на града? Не, това е само за Мътница, тъй като този кладенец, който се водоснабдяваха, вече е почти беше пресъхнал. И използваме един от старите кладенци да го обновиме с помпи, направиха съоръжение да могат Мътница да имат постоянно вода. Това, което казвам, са много важни и мащабни обекти и проекти, които трябва да се реализират или вече са в ход. Но пък добре знаете, някои дребни неща така дразнят гражданите. И ви предлагам сега, заедно с вас, екип на телевизия Шумен днес се разходи из града с някои проблеми, които са част от нашето злободневие, които хората поставят на дневен ред, да ги видим в един репортаж, след което с вас да ги обсъдим. Така че, колеги, моля да видим репортажът за градската среда сега. Автобусните спирки в Шумен. Тема превърнала се в дългогодишен проблем. И през 2021 година в града все още има стари метални спирки, които голяма част от гражданите не харесват. И сякаш нарочно боядисани в жълто, за да привличат внимание и бъдат препратка към отдавна отминали стандарти. В отвратително състояние е всичко, не само автобусните спирки, но може би няма друг град в България, който е с такова трагично състояние на градския транспорт. Много лошо, първо много мръсно, второ тия металните спирки, нямам в предвид, че не е изметено, имам в предвид, виждате за какво става дума, второ духа от всякъде. Така е, неприятно е, открита е много, обаче такива са възможностите. Най-емблематичния площад в Шумен Кристал е паркинг, ограден с метални парапети. Отдавна търговци и съдържатели на заведения са превърнали пешеходната зона в своеобразен експеримент за поставяне на шатри, тенти и всевъзможни съоръжения, превземащи терени. Ами, не мога да кажа, че я загрозяват. Все пак, нали, човек се опитва да си развива бизнеса. Нормално е в тая обстановка да се опитва да имат повече седящи места. Сега вече, ако общината реши, че трябва да има някакво изискване, всички да изглеждат по един същи начин, да са направени по един същи начин, същата конструкция, нали, това вече зависи от общината. Със сигурност има какво да се желае и със всяка година все повече и повече има какво да се желае. Смисъл, най-вече по централната улица. Просто архитектите не са учили урбанизация, градостройство и затова градовете, много от градовете са абсурдни. Аз като лисот бих казал, че абсолютно неподходящи са тия японски суфори, копривките, интензивни култури. Има много ценни български дървести видове, които изобщо не присъстват. И докато част от централната зона бе частично реновирана, тази между площад Кристал и недостроените бетонни мастодонти още чака своя ремонт. И господин кмете, мога и да допълня, освен старите автобусни спирки, няколко на брой, разбира се, някои от спирките са обновени, но пък недобре поддържани като уточнение. Уличното осветление е ваш приоритет още от първият мандат, наистина пешеходната зона на града. Какво е виждането ви за тези градски проблеми? Добре, ще почна последователно да отговарям на въпросите за автобусните спирки. Тези автобусни спирки са може би на 30 години. Не искам да прозвучи като оправдание.
ние започнахме поетапно да подменяме спирките. Но нали знаете, че всичко това е свързано с средства. Голяма част в кварталите, когато отидат колегите да искат да подменят спирките, те казват, не оставете тези, не харесваме тези, които са с стъклените покрития или стъклените ограничения. В край на краищата, да, ние се мъчиме да създадем нормални условия. Условия, които да отговарят на изискванията на гражданите. Тук обаче искам да обърна и въпроса с обратната страна. Това, което го изграждаме, аз ви развеждах, може би вас, журналистите, имам в предвид стъклените спирки, колко от тях бяха потрошени? Да, наистина има доста такива, по улица Университетска, например, по булевард Симеон Велики. Започнахме да монтираме на тези спирки, там където имаше места за реклама, да монтираме картини от стария Шумен. И на 10 сме монтирали. Искам да ви кажа, че от тези 10 вече 4 са счупени. Със сигурност проблема е сериозен и той може да направим препратка тук към изграждане системата за видеонаблюдение, която да е някакъв вид превенция към тази вандалщина или пък средство, с което да се търсят вече нарушителите, но това е съвсем друга тема. В този ред на мисли чухме за градския транспорт, госпожата от репортажа. Там общината няма пряка намеса, защото частна е фирмата, която го осъществява, но пък пешеходната зона. Част от нея наистина беше частично обновена в предишни години, но пък от площад Кристал до така известната Казанджийска улица, нещата са коренно различни и тези търговски, как да ги наречем, съоръжения, които съдържателите на заведения, примерно, изграждат, по някакъв начин съгласувани ли са с администрацията, за да има този вид в момента пешеходната централна зона на Шумен? Само да довърша предната тема. Ще се отклоня малко. Вчера разговарях с мой познат, който беше 12 години в Испания, завърнал се от Испания и коментира какво е там, какво е при нас. И казва, че испанците, да, те са по темперамент, са като българите, но разликата е, че ако видят един човек да се изхвърли фаса, 9 ще се обадят за това, че той е направил нещо нередно. А при нас в България обратно, ако видим някой, че се извърли в фаса и отиде някой да го санкционира, 9 ще застанат да го защитават. И точно затова е и тази ситуация в града. Не като оправдание. Разбира се. Не като оправдание. Но ние всички от администрацията се стремиме и искаме да подобриме действително вида на Шумен. Да го направим европейски. Но това, което се изгражда, съгражда, трябва да се пази. По централна градска част, да, дадахме разрешение във връзка с COVID-кризата, мислиме как да можем да подпомогнем бизнеса и затова им дадахме възможност да поставят повече места, освободихме ги от наем да не плащат, само и само да запазят персонала си, да запазят заведенията, които предоставят услуга пък и на шуменци и затова. В момента, когато се нормализират условията, ние ще извикаме всички, даже днеска водихме разговор с някой от собствениците и ще премахнем това всичкото, което е изградено без разрешение. Имате ли визия за площад Кристал, дългогодишна така язва в центъра на Шумен? Само да кажа за осветлението и ще продължа за площад Кристал. За осветлението, да, ние започнахме един така доста грандиозен проект за нас, защото го правим с собствени средства, не сме стеглили кредити. Започнахме подмяната на уличните лампи от 5 километър. Там подменихме изцяло кабелната инсталация, тъй като кабелите бяха още от маслени кабели преди 40 години. Но това е реално извън жилищната част. Така, централна градска част, където са пешеходните зони, тези жълти лампи, които ги осветяват, са доста неефективни. Продължаваме нататък. Искахме да осветиме всички входни булеварди на Шумен. Започнахме по булевард Симеон Велики. Като започнете от 5 километър, влизаме в града, през Марица, там бяха подменени уличното осветление, имам предвид с LED лампи, включително от Раковски до Тракийския, до бензиностанция Петрол. Там също по цялата тази дължина бяха подменени и кабелите. И това затруднява, и това забавя този процес и той е скъп. Но продължава да се работи.
Там го завършихме. Не, говоря като цяло. Да, продължава да се работи. Добре. Поришки проход също продължаваме да работиме. Поришки проход няма до някъде до средата на Ришки проход, до Примекс има прекарани кабели, оттам нататък няма кабели. Сега изграждаме кабелно ново стопанство или кабелите са на отпорядъка на 40 години. А след като изградиме кабелите, поставяме и нови стълбове, поставяме улично осветление. Това, което искаме да направим, да подменим лампите тип топки, които са тук по булеварда. Да, точно тях искаме да ги подмениме. Поставили сме искания към фирми да ни представят или да ни предложат начин как да ги подменим, така че това предстои. Това, което предстои тук по съединение от тази част тук пред Младежкия дом, включително долу до ученическия стадион, също ще бъдат изградено ново лично осветление, тъй като там има само от едната страна лампи, които са още на старите бетонови стълбове и много слабо светят. Добре. Също това, което сме го поставили като задача пред нас, пред екипа, е да подменим и около гарата осветлението, тъй като там има аварии, а част от таблата, които захранват електрозахранването в тази част, консумацията е висока на нови лампи има поставени, мощността, която е малка, така че ще се налага да прекарваме и нов кабел, за да захраним всички тези останали. Площад Кристал да ви върна, защото наистина много са ви обектите за осветлението, които трябва да решавате. Площад Кристал, това, което ще решаваме по обектите за осветление, е именно да започнем, знаете, че започнахме да осветяваме уличните пешеходни пътеки. Да, необходимо е. Преди 5 години нямаше нито една улична пешеходна пътека, която да е осветена. Сега продължаваме, като тенденцията е първо да осветим, ние почти сме ги осветили в голяма част около учебните заведения, около детските градини и така да обхванем целия град. И дарители помогнаха за това. Другото, да, благодаря и на дарителите, но не са основно дарителите, основно е общината. Другото, което искаме да направим, да влезнем в кварталите и там да започнем поетапно подмяна с LED осветление. Добре, наистина за площад Кристал. Може ли той площад... да заприлича наистина на площад в центъра на нашия град? За площад Кристал... А не на паркинг. Площад Кристал сме поставили въпроса и аз съм събирал и даже сега следващата седмица имаме среща с шуменските архитекти по проблеми, които да видим точно за това, което говорихме, по централна градска част, а също и да търсим някакво решение на проблема на площад Кристал. Тъй като, може би в нашия разговор ще стане въпрос и за паркинзите. Ще стане, да. Площад Кристал е заложен в една стратегия, е заложен да бъде изграден площад на два етажа с две платна, които да са подземни. Но всичко това е много хубаво, но е свързано с много средства. Дали е реално да бъде осъществено като проект? Да. Може би в бъдеще, когато дойдат по-добри времена, когато има повече пари, това може да се реализира. Но на този етап ще търсиме някакво архитектурно решение, заедно с колегите, с архитектите на Шумен и с нашия архитект, да ни предложат вариант как да го обновиме. Ами може би ще е логично и след това да си поговорим и за паркингите. Наистина, на мен ми е голям проблем реализирането на синята зона в Шумен. Не виждам смисъл от нея като гражданин. Да, тя осъществява възможността за краткосрочно паркиране в централна градска част, но пък същевременно затруднява и бърка в джоба на гражданите, които живеят в центъра. А има ли необходимост от в пълния смисъл на понятието синя зона да бъде изградена в Шумен? Или тази система от платени паркинги тук-таме из центъра дава тази възможност, за да бъде паркирането максимално улеснено и достъпа до институции, до ведомства, до фирми за гражданите да бъде максимално улесен. Защото ще ви кажа, визията е нали, да се случат повечето паркинги платени, но пък има доста свободни места пред военното училище, на улица Съединение паркинга, постоянно има свободни места. Това възниква въпроса, необходима ли е синя зона? Вижте, в 2009 година е приета точно такава стратегия за разширяване за изграждане на синя зона и тя постепенно да бъде разширена. Ако ние действително искаме да станем европейски град, няма как да нямаме поне в централната част и тя постепенно да се разширява синя зона. Аз искам да ви кажа, че имам
искане от граждани, които живеят на Иван Александър, включително от Боян Българанов, на някои от улиците покрай блоковите, да наложиме синя зона, за да могат да паркират нормално. Е, аз ако живея пък в централна градска част, може да поискам на гражданите от Боян Българанов да има по-висок данъка на автомобилите, тъй като изминават повече разстояние до центъра и повече вредни емисии. Нали? Това може, може да спекулираме много по тема. А знаете ли колко автомобила се регистрират, примерно, в Шумен за миналата година и за тази? Аз ще ви кажа. Града с над 50 хиляди, доколкото ще спомня, само кажа, в града. Само за миналата година, тъй като исках такава справка да ми правят предната седмица, миналата година са регистрирани 2420 автомобила. Това са втора употреба, от които 70 нови, а са спряни от употреба 700. Тази година, от началото на годината, са регистрирани 2240 автомобила в нос и повече нови автомобили, да, 85, много като са спряни около 300. Нали си представяте как, не мога да кажа дали е аритметична или геометрична прогресията, но колко бързо растат тези. В този ред на мисли, поправете ме ако греша, ама единични нови паркоместа сте създали. Сега ще ви задам и следния въпрос. Вие как смятате да решите въпроса или да ми покажете, или да ми кажете как да реши въпроса пред поликлиниката? Пред поликлиниката, пред спестовна каса, бившата спестовна каса и пред здравната каса, как да го решим въпроса? Ако го направим платен, всички ще кажат защо е платен. А виждате какво става, ако някой иска да отиде да влезе в поликлиниката за преглед или да закара болен човек, няма къде да спре. В същото време изградихме там, където беше чакъла, изградихме неплатено паркоместо. Да. Отзад, зад самата поликлиника, също има неплатен паркинг. Срещу спестовна каса, на юг спестовна каса, там има три нива, също е неплатен паркинг. А начинът, по който паркингите стават платени, коректен ли е? Начинът прехвърляте управлението на общински жилища и имоти и те самосиндикално, да речем, вземат решение дадения паркинг да стане платен за от днес нататък. Не се търси позицията на общинските съветници. Те пък самите няма да ги коментирам, ама и те не се изказват и не търсят позицията, да речем, на гражданите. И се получава сякаш самосиндикално се решава този паркинг да стане платен. Тук ще ви опонирам. Тези паркинги са предадени за управление на ОЖИ още през и 16-та година. 16 на брой. Тук, този, който е зад библиотеката, също беше предаден. До зала Юнак също. Но ние видяхте, че той беше в безобразно състояние. Така. Не беше подменен асфалта, откакто беше направена библиотеката от тогава. След като направихме ремонт, след като го обновихме, нормално е да поставиме и съответно да го направиме платен. Той е бил платен, не сме вземали, защото условията, които предлагахме, не отговарят. Как да му поискаш на човека да си плати, като нито беше, имаше дупки, нито бяха обозначени местата и точно заради това. Да се надяваме, че по този начин обаче пък и гражданите... Те са 16 на брой, да, които са предадени на ОЖИ, а в същото време... Но са предадени за стопанисване, не да станат платени, нали? Те се предават за стопанисване точно за това. И да бъде извършена и търговска дейност. Uh-huh. Когато ни предадат за управление, примерно, жилище, което е на ОЖИ, нали, точно за това се предава. Така. Предадено и за управление, обаче, и с търговска цел. И шуменци, които работят в централна градска част, ще могат по някакъв начин да паркират и това да не ускъпяват техният живот и да не бърка сериозно. Защо смятате, че едва ли не общината или пък само мета... Като пример, има някои места, където има такива паркинги за дългосрочно паркиране на по-ниска тарифа, така че може би трябва да се помисли в тази насока, а не да е само краткосрочната такса за час престой. За да има работещите къде да паркират автомобилите си на по-достъпни цени. Защото хора, които работят в държавните ведомства или другите, месечното им възнаграждение не е толкова високо, за да могат да си позволят, да речем, по 80 лева на седмица за паркинг, ако нямат абонамент. Ами ние направихме, нали, за това направихме абонамент. Искате ли да направим един експеримент? Да освободим паркинга за 2 дена. Ако научат обаче хората, да видите дали ще има едно място за паркиране. И когато ти се налага да отидеш до която и да е институция, няма къде да спреш. Да.
Това е сериозен проблем. Не смятайте, не казвам, че това е мечта на кмета или на някой друг. Аз ви казвам, че още 2010 година има изготвена такава стратегия, която се подкрепили всички общински съветници. Така. Тази стратегия ние трябва да я изпълняваме. Ако не я изпълняваме, утре пък ще ме питате защо не сте изпълнили стратегията, нали, господин Христов. Те са я приели, пък ви не я изпълняват. И точно за това искам да изпълня това, което са го приели. Като си говорим, пък имаше едно решение наистина за паяк да бъде закупено 2012, ако се не лъжа, все още не е изпълнено, така че да. Решението за паяк, да. Искаме да намерим частна фирма, която да ни е партньор, но до момента не сме намерили такава. Защото няма как общината да се нагърби с всички тези така. Неща, които виждате, че и във Варна, и в другите градове, там където има паяк, има договор с общината. И понеже времето наистина неумолимо бързо напредва, а пък темите са много. Поканете ме с по-дълго време. Разбира се, всеки понеделник е предаването, ще има възможност наистина да коментираме всички теми друг път, но да си поговорим и за темата, която от последната сесия така много разбуни духовете, кметската заплата. Може би вашият кметски екип е рекордьор по искания за увеличаване на кметската заплата. Вече за 6 години, откакто мандата ви е така на линия, нали, в два мандата. Как се стигна до това поредно увеличаване с 43%? Не ме разбирайте погрешно. Не искам да кажа, че заплатата е ниска или висока. Аз, ако личното ми мнение трябва да го изразя, аз съм за високи заплати. Но кореспондират ли те с свършената работа, с решените проблеми и с начина, по който се вземат решенията? Така, разбрах въпроса. Само да кажа, че в общините има държавен стандарт за заплатите. В общината имаме 293 бройки, които са по държавен стандарт. И това, което се пише, че едва ли не кмета, администрацията харчи парите на шуменските данъкоплатци, това не е верно. Това са държавен стандарт, в който има минимална граница и има максимална граница. Всички заплати на общинските служители, тъй като преди да дойда аз, може да направите справка, 4 години не бяха повишени заплати. И ние започнахме плавно да вдигаме заплатите на всички общински служители. Всяка година, откакто съм кмет, вдигаме заплатите с по 5%, 10%, за да можем да достигнем средно ниво и малко над средно в този праг. Защото тези средства, които са в тавана на прага, ние не ги оползотворяваме и те се връщат. Не казвам да харчиме и да ги използваме всичките. Но трябваше да, нали, искаме всички в общината да работят специалисти. И сега адекватни ли са вече тези възнаграждения? А няма как, не са адекватни и изостават с тези на от частните фирми. Тъй като ние не можем да намерим строителен инженер, не можем да намерим ВИК инженер, не можем да намерим ОВИ инженер, не можем да намерим добри икономисти, тъй като в частните фирми заплатите са главния архитект. Нормално ли е на главен архитект заплатата да е 1800 лева? А вашата заплата? Дали? Сега ще кажа и за моята. Моята заплата, аз, ако си спомнете, изтеглих предложението и аз не исках да правя такова така предложение беше за моята заплата. Но тъй като с моята заплата са вързани всички заплати на останалите. Заместник кметовите получават 80% от моята заплата. Включително на общинските съветници. Така. Председател на общинския съвет получава 60% от моята заплата. Общинските съветници получават 30%. Те са вързани с заплатите на кмета, когато прави предложение, прави по закона за местното самоуправление. Кмета трябва да направи предложение. Не може друг да направи това предложение. Така е записано в закона. И аз не исках да правя такова предложение за повишение на заплати. При мен дойдоха общински съветници, няма да казвам кои, от различни партии, които поставиха въпроса. Кмете, айде. Казах, няма да вдигам заплатите, защото ако ги бях направил такова предложение преди изборите, щяха да кажат, ето кмета иска да се вдига заплатите. Темата винаги дразни се заплатите. Темата винаги дразни, да. Аз направих предложение за 20%, когато се събираха в комисиите общинските съветници да обсъждат, тогава е постъпило предложение от общински съветници заплатата, примерно, да стане на кмета толкова, колкото в момента и повишението да бъде толкова проценти. Но това пак е в тези рамки, в долна и горна граница.
искам да ви кажа, че така не е. Да, няма как иначе. Няма как да е. И това, което е, че пак казвам, има държавен стандарт и тези средства са от държавния стандарт, не са от общински. Общински са заплатите само на общинските предприятия. И те са действително от приходите, които получаваме, местните приходи на общината. Понеже сме на финала на нашия разговор, искаше ми се да се поговорим за още много теми за данъците, които, нали, сега предстои обществено обсъждане, да видим до година дали ще се увеличава данъка върху сградите за терена около депото в Дивдядово. На последната сесия имаше предложение 160 декара да бъдат продадени на частна фирма. Само с едно изречение, ще има ли завод за преработване на битови отпадъци нашият град? Вижте, създава се едно погрешно впечатление, както от някои от вас журналисти, така и от политици на по 2-3 месеца, които без да мислят за последствията... Само да кажа на нашите зрители, че в момента виждат кадри от терени от старата клетка на депото край Дивдядово. Част от този терен бе определен за продажба. Така че създавате едно погрешно впечатление в хората, едва ли не, че ние искаме да изградиме тайно някакъв завод. Не, не искаме да изграждаме завод. Завод в България все още няма за горене на отпадъци. Заводи за горене на отпадъци има в 5-6 европейски държави, тъй като това е много скъпо съоръжение. Това, което искаме да направим, предприятие за сепариране на отпадъците и да подготвяме РДФ, за да може да се запази клетката, която имаме, тъй като клетките до 3-4 години ще бъдат запълнени. Абсолютно. Това, което искахме да продадем като парцел, тъй като ние тук трябва да полагаме, контрол, трябва да полагаме, да инвестираме пари, за да можем да го поддържаме, и това е в продължение на 30 години. Когато коментирахме с Министерството на екологията какво можем да предприемем, да направим, и те самите ни предложиха, вижте, търсете някой да инвестира, или ако можете да вземете пари, с които вие да инвестирате. Защото ние трябва да отделим от средства, от данъци, за да можем да продължиме да рекултивираме това сметище, което е. Добре, благодаря ви, господин Христов. По тази тема искам да говорим доста... Ще говорим, наистина темата е много важна и един от най-сериозните проблеми, които в следващите няколко години трябва да бъдат решени, защото наистина и е екологичен проблем, и е граждански проблем, и е личен проблем сметосъбирането, сметоизвозването и депонирането на битовите отпадъци. Но по тези теми трябва да се говори с експерти, хора специалисти и да не се вярва на това, което се пише в Фейсбук или в някой от... Тук е ролята на общината, наистина да имате тази изпреварваща, коректна информация, за да знаем ние като граждани какво се прави, как се прави, какви са приоритети. Но явно, че Фейсбук стана най-достоверен, едва ли не в кавички, и всички вярват на него. Включително имаше и снимки, че сме започнали да изграждаме тайно завода. Това е частен парцел, на който човека си съхранява пръс и си продава пръс, които бяха снимките. Няма нищо общо с общината. Благодаря ви, господин Христов. Остава отворен така темата и не само, така че ще ви поканим отново в предаването, за да обсъдим и други важни въпроси, касаещи всички нас като жители на Шумен и на общината. Изключително много ви благодаря за това участие в седмицата в 150 минути и до нови срещи съвсем скоро, надявам се. И аз ви благодаря и се надявам да ме поканите за по-дълго, тъй като ми поставите толкова въпроса, които не можахме да ги изговорим. Ето за данъците, един проблем, който така вълнува шуменци. Така е. Нека да се случи обществено обсъждане. И се поднася. Поднася се от част от медиите, че едва ли не ние утре двигаме данъците и че кмета и общината иска да дига данъците. Предстои общественото обсъждане, така че отворен е наистина нашият ефир и ще обърнем подобаващо внимание на тази важна тема, а и не само. Благодаря ви още веднъж, понеже вече сме във времето на новините. Ефирът е и не само за разговори на тема община и градски проблеми. Ще си говорим и за култура, и за спорт, и за други важни неща, от които, знам, и вие се интересувате.